Може ли? Аз бих казал така, да не прибързваме с оценките и квалификациите все още. Предстои ни още една квалификация в Баку, където се раздават по 5 квоти в категория, в по-основните, само на 49 и в 91 и 90 са по... На 49 са 2, на 91 и супер тежка по една. Другите всички категории се дават по 5 квоти и смятам, че там ще се реализираме. Очаквате ли повече на тази квалификация? Разбира се, че винаги очакваме повече и търсиме максимум, но при така стеклите с обстоятелства не искам да дам оценки на съдии и на съдийства. И аз видях моите боксери и боксерки какво са свършили, как се раздадаха, треньорите са свършили работа, всеки по веригата си е свършил. Вие сами наблюдавахте мачовете и дайте сами вашите оценки. Оптимист ли сте, колко квоти още очакваме? Оптимист съм. Не искам пак да казвам да се ангажирам с колко квоти, а и не квотите дават медали. Най-важно и основната цел е Олимпиадата и да вземем медали на Олимпиадата. Нашите боксери със сигурност са подготвени, но от друга страна без квота няма как да отидат на Олимпиадата. Съгласен съм, да. Затова казах, че ще си вземем квотите в Баку. Добре, реално има готови момчета и момичета, които... Как? Те всички са готови. Да. Те всички са готови. Те няма да излезат от бойна готовност. Продължаваме в същата подготовка и в същия дух, както виждате, нито са паднали духом, нито уверени са в себе си, така че смятам, че в Баку ще си свършим работата и ще постигнем заветната цел.